Аре бе, комата! Включвай се, комата! Той си бито от 60 кила? Просто 2 минути виж на сата. Това на 2 години, бе. Ти го правиш? Дяло си 2 метра 24 на 8 години и половина. Това не е бровен бълбандия. Борец. Мафиот. От те билки само и с всички борци там. Само да ударим удари. Майка ви като да познава, не вика и първата на вечерта му се някакви напада с торс. И той вика, ти гледай си къде, бе? И он е, оле, вика, папи, извинай. И он вика, не тук съм го съветвала много. Тя е ела тук, вика, света мама дела. Аз се дам, вика, ляма в ръцете и като си беше къде си. И като му пада, да говорим с колани, вика да го сложим такъв лост, вика на раменете да го дигнем да го скараме, защото няма колани, да си той. Кое бе, това ли бе? Чакай, бегай. Вика, това сложи. Ръка си поставя.